Ако работиш тежка работа и те боли кръстът, това видео е специално за теб. Вчера ми се обади клиент и това, което ми разказа, си струва да се чуе. Човекът работи тежка физическа работа, пострадал е от дискова херния, която е и на врата, и на кръста. Каза ми, че опитал почти всичко. Решил накрая да пробва ставиксин, както сам каза, почти на шега. Приемал го редовно и комбинирал с обезболяващия гел за болки. И сега ми се обажда отново, защото вижда реални резултати и поръчва пак, защото е останал много доволен. Специални благодарности на Иван Иванов и на абсолютно всички, които се довериха на ставиксин и гела за болки. В момента двата продукта са на промоционални цени – ставиксина с обезболяващия гел. Пишете ми налично за подробности или ползвайте телефона в профила ми.